И сега при мен в студиото е нашият гост Андрей Андонов. Добре дошли. Добър ден, добър ден. Продуцент, режисьор, да не продължавам. Представител на политическа партия Единение, която е с номер 10. Като Марадона. Да. Говорим за Европейския парламент. Да. Вие сигурно там ще бъдете поставен като режисьор на много кръстосен разпит. Какво става в България? От вчера BBC тръби, пирамиди, фараони в България. Володя Стоянов пак ще стане популярен с това парчето. Еми да, аз не знам, трябваше да се проверим кога е излезло. Мисля, че 93-та, 92-та година. Там, нали, текстът е много интересен. Трябва да се обърне, той като пророчески текст. Бълъци за милиони, Бълъци за милиони и после с 100 години ще се оправим и така нататък. Те колко минаха? 30, значи още 70 години. Да. Ако Володя Стоянов е прав. Еми да, пирамиди, фараони. Вчера BBC, националната телевизия на Англия, пусна документален филм, показа, който вече... Показа и вашият лидер сега, нека да го кажем. Да, това е най-интересното. Ние защото... с нощ го излъчихме. Той беше да, тук и излъчихме откъщи, от къщата. Да. Фрапиращото е, че ми пишат приятели от Ирландия, гледат го, той явно е много популярен в момента, този документален филм, защото минало е по 1 милион гледания за един ден. И понеже това е най-голямата пирамида и финансова схема в историята на човечеството. Да. 4,5 милиарда. Ние сега си говорим за каква Европа мечтаем ние българите, обаче в Европа за каква България си мечтаете? Аз си представям, представете си, вие днес сте примерно предприемач и сте отишли на пазар в Мюнхен да си представите вашия бизнес. Примерно технологическа компания. И си говорите с хората и казвате, тук в България елате да инвестирате. Много талант има, много мозък, имаме много работещи хора, нали, ниски данъци. И те ще го питат, да, аз сега преди малко гледах един документален филм, където по BBC твърдят, че вие сте мафиотска държава и че главата вие, на мафията управлява тук всички политици. Вие ще бъдете поставен там в много така неловка ситуация. Аз не знам как ще отговориш на такъв въпрос. И ние нямаме много информация по този въпрос. Е, той е абсолютно то так и когато се спомене и тук всичко все едно, нали, спират да чуват. Камо ли да слушат. И наистина, и сваляме шапка на Иван Христонов, нали, сега, не защото е лидер на партия Единение. Аз нощи му казах голяма червена точка. Точно на края на кампанията излезе този филм. Да. И само той от всички политици. Плюс това нека не забравяме, че Великобритания не е в Европейския съюз. Но това така... не ли е сигнал за пред европейските избори? Абсолютно. Шенген. Според вас Шенген вече мираж ли се получава? Според мен е тотален мираж след този репортаж. За макароните да ни... Да ми да. Реално погледнато, BBC не е случайна телевизия. Това е националната телевизия на Англия. Тогава задават въпроса, кои са политиците? Кой ги е излъчил? И защо ги пращаме в Европа? Това ще бъде основният въпрос. Той въпрос трябва всеки да си го зададе пред малкия екран и през интернет. Де факто, всеки казва, ти си тръгнал се занимаваш с политика, това е мръсно нещо, не се занимава с политика, нищо не може да се промени. И тук идва тогава другия въпрос. Един много мъдър човек е казал, нали, ти дори да не се занимаваш политика, политиката се занимава с теб. И политиката, какво означава на прост български език, че политиката се занимава с теб? Драги зрители, ние всички сме политически активни. Да. Всеки, който се е родил на тая планета, е политически активен човек. Дали гласува или не гласува, няма никакво значение. Всяко едно решение, което правим, всяко едно действие е политика. Защото политиката е ти да се бориш за твоите идеи, за твоето разбиране как света да бъде подреден. Искам просто да кажа още нещо. Ако вие, българи, с тая велика история, сте доволни те измекяри, тия паляци да ви управляват и да не ви е срам, че ще оставите това нещо да се случва пред очите на вашите деца, по-скоро отидете и гласувайте за партията, в която наистина се бори срещу това нещо. Има един човек, който когато е влезнал в политиката, е дръзнал да откаже всичките привилегии на мафията, да откаже
половин милион евро на месец да е готов да бъде убит. И това е единственият човек, който за 30 години го е направил. Единственият човек. Говорим за господин Христанов. Да. Меч, партия меч. Радостин Василев, министър на спорта. Защо не е по BBC? Има такъв народ. Тошко, защо не е по BBC? Костадинов, защо не си по BBC? ППДБ, защо не сте по BBC, вас да въдават? Аз това искам да попитам. Ето един идеален повод да направите един филм по такъв сценарий. За съжаление, в България филми не се правят. Да. Защото новините, не мога да биеш новините. Ти този интерес, който тази драма, това шоу, този екшен на гърба на всички нас, няма как аз да направя филм, който да спечели вниманието на хората и те да са готови да отидат да гледат. Не, пътят, документалния и нещо филм, друго има, извинявайте, да стои примерно 40 минути пред екрана и да гледа един филм. Да, сега всичко е много кратко. Това е друг въпрос, но ето пътят. Много успешен проект. Ето имаме повод сега да ги поздравим гимнастичките отново. Свалим им шапка. Да. Това са хората, които измиват името на България. Филмът отново ще бъде показван преди Олимпийските игри, защото това е единственото нещо, което дава глътка въздух на хората. Да се чувстват нормални в тая държава. Добре, да си мисля и нещо друго. Дали няма да получим реплика на същото, което получавахме до сега? И в Европейския парламент и тук. Реплика, имитация да. На това, на което дейност. Беше до сега. Ако се случи същото, то няма да е същото. То ще е по-лошо. В Вселената няма константа. Или нещата се подобряват, или нещата отиват на по-назад. Има една много интересна книга, казва се Пътя на Куприната. Вие знаете, че преди 1000 години в Багдад и в Близкия изток е процъфтяла науката, обществото, философията, бита за сметка на Западна Европа, която е била тънеща в това, което в момента се случва в Близкия изток и в Ирак. Може би за това... Как се върти за 1000 години, как се превъртат нещата, но не остават статични. Не се мислете, че нещата ще останат статични. Те или ще станат по-зле и ние ще забравим и тогава ще разберем какво означава демокрация, свобода на изразяване, на придвижване, на бизнес. Защото имитацията в един момент се изражда. Хора с които са болни... Понеже така се отплеснахме малко на друга тема, ще работите ли в Европейския парламент да има по-малко миграционна вълна към България? По някакъв начин. По-малко миграционна вълна. А как може Европейският парламент да влияе на вътрешни политики? Не може. Ако имаме сериозна вътрешна политика, която е приоритет да границата да е граница, няма да имаме проблема на мигрантите. Обаче, когато тя е разтворен двор, когато каналите върват не само на хора. Ако има стабилна преграда, никой няма да премине. Пътят на Куприната, то не са само хора. Покрай хората минават. Каквото си пожелаете. И това няма да ни го оправят хората от Брюксел. Това ще го прави министър на вътрешните работи. Ако е истински министър, ако е истински министър-председател, ние не сме някаква малка държава, беззащитна. Така е. Насочват се ресурси и проблема свършва. Никой не може да извива ръце за нищо. Но вие виждате, че разговора за Европарламента като че ли отсъства. Как да присъства разговор? Той според мен не присъства разговор и за Народното събрание. Аз в тази кампания не виждам хора да излизат. Ето, примерно, ако посетите сайт на Единение, там имаме кризисен манифест, който има 120 конкретни решения. Това са политики. Във всяка една област, култура, туризъм, спорт, наука, вътрешна сигурност, нали, право, има конкретни решения, точка по точка. Това е политика. Ти отиваш с това нещо пред хората. Ти говориш политически, ти говориш какви действия ще се взимат за какви идеи, за какво разбиране на света. Като ги гледам по тези дебати в кавички, то е едно надвикване, едно прекъсване, едно нищо говорене, едно обвинение, ти, онзи, така, което е празно, само празно губене на време. И затова хората не ги гледат, хората не се интересуват. Сега и мене сигурно хората ме гледат и свикат, е го поредният.
Да, за какво ми говори? Да, сложи вратовръзката и отива сега пак да става политик, нали? И аз ги разбирам, защото и аз така, като ги гледам политиците, така си го мисля. Ма тя политиката е във всеки един от нас. Е, ето това е, обаче това е образованието. От малки деца да разбират колко е важно да си политически активен. Образован. Но е много важно там да бъдат изпратени хора, които са освободени от, как да се изразя, пропаганда. Пропаганда, не знам колко време имаме, обаче искам да го кажа. Значи, в България, когато се говори за войната в Украйна, всички говорят, че там умират хора. Да. Драги политици, без значение откъде се намирате, в какъв ляв, десен център и така нататък, в Украйна не умират хора. В България умират хора. В България умират хора на пътищата. Умират хора по планините. Умират хора в болниците. В Украйна убиват хора. Избиват се хора. Да. И разликата между умират, избиват и убиват е огромна разлика. Пропагандата не може да сменя понятия, значения. Не може един град да бъде унищожен като Вълчанск и някой да напише загинаха, нали, умряха хора. Ами не, те си били здрави. Пада бомба върху къщата и умират. Ами, трябва да ви кажа, че вие сте много прав, но хората са оплашени. Не ви ли прави впечатление? Българина ли? Да. Българина е оплашен. Българина не е оплашен. Българина е станал нихилист. Българина предпочита да пътува до Бодрум за 1000 лева да изкара една седмица. Това не е оплашен човек. Българина се, по 1 милион българи стоят на границата с Гърция. Това не са оплашени хора. Оплашените хора са или по площадите, или държат нещо в ръцете. Българина не е оплашен. Българина е заспал. Успан. От работа, кредити и една ваканция. Играта, която се играе в момента, е много опасна. Аз не знам до къде ще стигнем ние, но ни трябва тотална промяна. Трябват хора смели, можещи и честни. И емоционални като вас, и творци. И които им пука, които наистина им пука. За тая държава, за децата, за тая природа и за не само за България, ами за Европа. Защото прочетете историята. Тя се върти в кръг. Дано не попаднем в една друга точка от кръга. Където нещата за 24 часа, както в Украйна, рязко се променят. Ама ние сме съгласни дълги години да получаваме едно и също. Виждате, 30 и колко години, никаква промяна. Ма и малко като жабата в тази топлата вода, която се сваря, То приятно в началото, топличко. Пък малко по-горещичко, нали, пак приятно е. И в един момент ти си сварен. Така е. Комфорта на имитацията на демокрацията е страшен. Не се води, според мен, борба за идеи. Мечти няма. Да. Няма мечти. Когато имаш мечта, момичетата на 7-8 години мечтаят за златни олимпийски. Не е лесно. Пътят не е лесен. Но това е, но е 0,0 еди колко си процента от... Но всеки може да си постави мечта. От девойките. Но всеки голям може процент да от тях мечтаят за други неща. Ами... И затова сме виновни и ние, медии, ами, да. Всички. Да. Родителите, ние... Така е, но... Но трябва да мечтаем. Трябва всеки един човек да мечтае и мечтата да е голяма. Да е огромна мечта. България да е силно икономична държава. Докато се интересуваме от проблемите на джоба и хладилника, ще бъде така. Ами, аз сега не мога така, нали, да съм проблемите на хладилника. Защото хората, наистина има хора, които са в много затруднено положение. Знам, да. И наистина не трябва така да, нали, да говорим малко. Но, когато политиците не мечтаят, няма как човека, който се бори за хляба си, да мечтае. Политика, лидера трябва да мечтае. Хората следват лидерите. Когато имаш мечтатели на властови позиции, ти искаш и не искаш, следваш тая голяма идея. Може да ти се струва абсурдно, но ти я следваш. И нещата се променят за добро. Ето, Иван Христонов е пример. Голяма мечта, дръзка мечта, рисковано действие, увлича правилните хора с него. Аз забравих да ви попитам към коя група ще бъдете в Европарламента. Групата на след посещението, няма да кажа името дори, да, на този лидер в кавички, да се снима с
господин Борисов, Европарламента и хората в Европа трябва да бъдат поставени на един много, много, много интересен дебат с много интересни въпроси. Тяхното какво е? По-голяма имитация от нашата имитация на демокрация, на правова държава, на правов ред. Защото няма как тогава ние да се чудим на хора, които вече искат, мечтаят за Путин, за Евразия и такива неща. До кога ще говорим за тия неща? То вече... Действията на хората от Брюксел е най-голямата пропаганда, която работи за диктаторите. Защото ти като не виждаш, че няма справедливост, си казваш, ама чакайте, бе, ние нали сме... Така е, да. Тези, които демокрацията, правовия ред... Ама трябва промяна, обаче тази промяна, като че ли вятъра я отвява непрекъснато на някъде. Сега, ако е отвява непрекъснато, ще дойдем на началото на разговора, където Влади Стоянов каза, трябват 100 години да се променят нещата. Ако искате да чакате още 70, продължайте по същия начин. Пирамиди, фараони и милиони. И бълъци за милиони. Точно. Да кажем текста ако точно. Всичките продължаваме да сме бълъци, ще има и фараони, ще има и пирамиди. Това е положението. Извинявайте, господин Андонов, ние тези неща с вас сме ги говорили и при предните избори. Да, но ето, единение се появява на сцената. Да, но има нещо друго. Нищо не се получава от това, което говорим. Никой не ни чува. Чуват. Има определен брой. Не, аз виждам, че начуват, да. Защото иначе нямаш да съществува партия единение. Аз говоря за масата от хора, които трябва да променят нещата. Сега единение полека-полека върви по своята стълбица. Ами, може би това е процеса. Не мога да очакваме. Революции не е хубаво да се случват. Да. Бързи и рязки промени. Защото те стават кървави промени. Трябва да се извоюваме. Най-накрая българина трябва да се извоюва свободата. Българина си е извоювал свободата и правото да бъде правова, демократична държава. Дадено му е с имитация успане, че е в такъв ред политически, и трябва рано или късно, с хубаво или лошо, ще се събуди. Не забравяйте какво сте обещавали. На мен ми е лесно. Не. Защото съм на 40 години и съм изградил характер и качества, които да ми гарантират, че като ще спазя обещанието. Режисьор, познавате времето, една минута имате да се обърнете към зрителите. Обръщам се към всички зрители, да спрем да бъдем бълъци, да погледнем реалността такава каквато е, да видим истинските хора, които са с чест, с морал, които са способни, които са компетентни и които са смели да се изправят срещу октопода, който вече не знам колко години си разиграва коня. Гласувайте за партия Единение с бюлетина номер 10, за да спрем тая анархия и тая, как се казва в песента, пирамиди и фараони. Да смениме почта. Време е за други песни, с други текстове. Време е да гласуват за партия Единение с бюлетина номер 10. Благодаря. Купуването и продаването на гласове е престъпление.